Здравейте, приятели! Вие сте отново с Forex Mania. Аз съм Димо Димов. Както винаги, започваме с евро-долар. Тя е показана на графиката. Текущо нямам позиция в тази валутна двойка, но според мен по-скоро дългосрочно е надолу. Тук лично аз си мисля, че се развива една консолидация, вероятно. Може би тук ще се оформи нещо като триъгълник. След като миналата седмица в края видяхме силно възстановяване на еврото, отпадна варианта за директен спад, т.е. корекция и начало на директно движение за ново дъно. По-скоро тук може би ще имаме циклене между тази граница и тази граница и най-вероятно тя ще продължи още доста време, може би дори и седмици. Така че тук лично аз, въпреки че мисля, че трябва да се търгува от късата страна, по-скоро няма да вземам позиция за сега, защото чисто като съотношение не ми се вързват, така се каже, да я търгувам. Но пък имам доста други позиции. Тези от вас, които следят сметката, пък е, то се вижда от това видео, имам доста позиции, на пръв поглед са много, но от тях голяма част са преместени с стопове на 0 или пък най-малкото намален на значително риска, така че когато премести стоп на 0, от там нататък този инструмент за мен е затворена страница и мога да отварям спокойно и нови позиции, пък вече позицията с преместен стоп на 0, ако стане, супер. По-рано днес взех позиция в паунд йена. Сега ще обясня мотивите. Идеята е, че очевидно тук в дългосрочен план не се знае какво се развива, но в краткосрочен план има нещо интересно. Това е една часова графика. Ето виждаме от ето това дъно. Имаме движение, корекция, ново движение нагоре. Това движение, като е преодоляло ето този връх, ако тръгва импулс нагоре, трябва да ускори. Виждаме, имаме доста силно поскъпване, след това настъпваме на ето това, този връх. Така че това е една потенциална ABC корекция, която може да доведе до спад отново до ето това дъно. Така че какво направих аз? Продадох при застъпване на ето това връхче, стопа на върха. И от тук нататък, ако пазара ако пазара падне, още веднъж под ето това дъно, съм сложил позиция за добавка, т.е. да добавя към тази позиция с още половината от размера, който имам. Ако това се случи, веднага ще премести стопа на ето този връх на цялата позиция. И ако пазара продължи да пада, ще го преместя съвсем скоро на 0 и от тук нататък ще чакам дъно под ето това. Ако евентуално не стане, ще се губи около 2%, ако пазара тръгне качината ето този връх. Така че тук това ми е идеята. Съотношението мисля, че е добро едно към няколко. Друга позиция, която имам, тя е основна позиция плюс добавка. Като тя е в паунд новозеландски долар. Идеята е импулс, корекция и начало на ново движение надолу. Ще видим какво се случва. Тук около 2% пак рискувам на позиция. Така че тук може да се окаже дългосрочно доста добро движение. Разбира се, има рискове. Няма как да няма. Позиция друга, която имаме в щатски долар, канадски долар, тя е с преместен стоп на 0, така че тук абсолютно нищо не рискувам. Идеята е движение, корекция и начало на ново движение надолу. Колко надолу ще продължи, за момента не се знае. Така че това, което съм решил, е така или иначе тренда надолу е силен, имаме скорост, съм преместил стопа на 0 и от тук нататък стопа ето тук. Той е доста далеч от пазара, така че ми дава доста време за преценка на ситуацията. Друга позиция, която имам с отново преместен на стоп дори на малък плюс, е в австралийски долар, щатски долар.
идеята, че имаме движение, корекция, начало на нов импулс нагоре. Този нов импулс нагоре, ако това е така, би трябвало стопа да бъде сложен най-то това връхче на евентуално дълга позиция, защото докато пазара стои над това връхче, може да бъде първа, втора, трета, четвърта, евентуално пета вълна нагоре. Така че тук по-рано днес, между другото, добавих при... Ето тук добавих, така че така съм направил добавката, че средната ми цена да се върже някъде ето тук в тази зона, нали, да имам дори някаква малка печалба, ако, ако пазара падне и застъпи. Ето това връхче при 0.72. Другата позиция, която имам от миналата седмица, даже от по-миналата мисля, от по-миналата, е в златото. На златото търгувам един триъгълник, ето тук. Като този триъгълник евентуално търгувам в посока надолу. Ако отидем на месечна графика, идеята е движение, корекция в триъгълник и евентуално нов силен спад. Говорим тук за много дългосрочно движение. От тук съм взел позицията, стопа, правилния на ето това връхче, но риска ми идва вече прекалено много, така че съм сложил стопа там, където рискувам 2% от сметката. Ако бъде ударен стопа, ще преоценям наново ситуацията и ако има хубав критерий, ще влизам наново, но ключовото ниво за мен лично е тук, ето това връхче. Така че на това връхче вече ситуацията става според мен за нагоре. Имам и две позиции в индекси. Едната е в Eurostox 50. Взех я миналата седмица. Идеята е, че от една страна, ето тук виждаме на седмична графика, този Moving Average може да се окаже някакво ниво на съпротива. Отделно, когато вземах позицията, аз се взех от тук. Идеята беше, че имаме движение, корекция и движение, което тук прилича в ending диагонал. Така че какво направих? Взех позиция ето тук на пазар, с стопната е този връх. За мое съжаление, след като взех позицията, пазара вместо да падне, качи, все още не ми е ударило стопа. Честно казвам, съществува вариант отново да падне пазара, без да се разбира се, тук категорично няма ending диагонал, нещо друго е. Така че тук доста изкъсо гледам ситуацията. Краткосрочният натиск от днеска е надолу, така че за момента оставам на позицията, но тя е прекалено рискова и вероятността стопа, който е на този връх да бъде ударен, е доста голема. Така че тук много скъсно гледам ситуацията. И последната позиция, която имаме, е в S&P 500. Идеята е, от тук съм влязал, идеята е, че тук пазара стои над ето това връхче, е за нагоре. Да видим. Към момента тренда краткосрочно е нагоре. Тук имаме на малка графика една консолидация, която като че ли отново ще бъде пробита нагоре. Да видим. Пазара стои добре, по-късно днес или пък друга седмица, по-скоро по-късно тази седмица, най-вероятно ще премести стопа на 0 и от тук нататък каквото стане. Тези от вас, които имате мисторически пароли, могат да гледат как търгувам. И накрая, преди да приключа, едно напомнение, че остават все още 3 свободни места за курса по вълнова теория, който ще се започне от другия понеделник в централния ни офис на улица Златовръх 1 в София. Така че тези от вас, които проявяват интерес, могат да се запишат. Когато се отиде на karlblocker.bg, има линк към курса. Ако някой проявява интерес, може да се запише. Това беше от мен за сега. Желая ви успех. Се видим отново в сряда.